И 49-я парламент започна като 48-я, с невъзможност да се избере председател, след като нито кандидатурата на ГЕРБ СДС, нито тази на Възраждане събраха необходимите гласове. Защото пак сме същите, сигурно така е трябвало. От коалицията Продължаваме промяната Демократична България предложиха да се заеме европейския принцип, чрез ротация на председатели. Ние предлагаме механизъм, по който председателя на Народното събрание да бъде избиран на ротационен принцип между Продължаваме промяната и ГЕРБ като първа и втора политическа сила. За да помислят върху предложението, депутатите си дадоха 30 минути почивка и напуснаха залата, с изключение на двама – Бойко Борисов и Христо Иванов, които си размениха няколко реплики, докато изтече времето за размисъл върху предложението за председател. Време, което обаче не даде решение на основния въпрос – кой да застане начело на 49-то Народно събрание. Започвам ли с Европейския парламент, сиреч не е удачен този пример за нас. Вторият важен европейски принцип е: нищо не е договорено, докато всичко не е договорено. В парламентарната практика има два модела, които се спазват, и такава и парламентарната етика. Или има предварително сформирано мнозинство, което се избира председател, или спечелилата най-много места парламентарна група, за нея се гласува за председател. Въпреки сравнително умерения тон в първия парламентарен ден, отново прехвърчаха искри между президентът и политическите лидери в държавата. Паралелната държава съществува. И при това правителство се краде безогледно. Отворете който искате публичен източник на информация. Идете в който искате населено място. И ще видите и ще чуете десетки случаи за корупция. Ами, госпожа Нинова, нека го докаже. Всеки ден в медиите има какви ли не публикации, информации, включително и за нея. Останах, не бях отдавна идвал тук, изненаден, че при влизането на държавния глава много партии не става. В изказването си на президента Радев звучеше единствено желание да се приеме бюджет, за да може след това служебното правителство да си харчи. Ясно и точно, нека наречеме дещата с истинските имена. След обед ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната се събраха на среща в търсене на консенсус за председател. Все още окончателно решение няма и считаме, че е много по-добре да се взема комплексното решение за това каква ще бъде законодателната инициатива на парламента и това да е обвързано с избора на председателя на парламента. Предложението, което направихме, не беше отхвърлено, но то няма и как да бъде прието, без да има ясни законодателни приоритети. Така, без финален звънец, поради липсата на председателска ръка, която да го удари, приключи първият работен ден на 49-я парламент.